Кандидати за народни представители от коалиция ГЕРБ СДС се срещнаха с земеделци и животновъди в Пазарджик. Водача на листата Екатерина Захариева бе категорична, че българите не заслужават повече да са част от експеримента на последните управляващи. Призовавам на втори да отидете да гласувате с номер 24, защото българските граждани не заслужават повече този експеримент промяна, така наречената промяна. Заслужават хора, които веднага от ден едно могат да започнат да преодоляват една по една тези кризи, които тези хора за има няма и 8 месеца създадаха в България. Замеделието е сред най-засегнатите от некомпетентното управление сектори, коментира доктор Лозана Василева. Можем да отчетем негативни тенденции. Имаме спад в производството, в най-чувствително в секторите зеленчуци и животновътство. На прага сме 2023 година, трябва да стартира новия програмен период, трябва да имаме одобрен стратегически план. За съжаление, през последната година и половина резултата е неодобрен стратегически план. Стопанската година вече започва, няма яснота какви ще са мерките, по които земеделците ще получават средства. Затова сред най-важните мерки, които ГЕРБ СДС ще предложи, е дерогация на стратегическия план за земеделие и той да започне от 2024 година, успокои земеделците бившият директор на Държавен фонд земеделие Васил Грудев. За да сме сигурни какво ще се получи, ми се струва, че няма земеделец, който да не е съгласен с това, тъй като механизмите на всички са познати, всеки знае какво прави до момента, за да бъде допустим за подпомагане, говорим за директните плащания. Ние ще предложим и ще проведем много спешни разговори с комисията за допускане на още една година дерогация, просто защото няма друго решение. Васил Грудев коментира също, че в програма Замедерия на ГЕРБ са включени мерки като модернизация на напоителната система в страната, създаване на национален взаимоспомагателен фонд, чрез който държавата ще покрива различните рискове в замеделието. Той допълни, че ще бъдат предприети и мерки за спиране на нерегламентирания внос на замеделски стоки в страната. Всичко това ще се случи, ако на 2 октомври мнозинството гласува с номер 24 в бюлетината за ГЕРБ СДС. Купуването и продаването на гласове е престъпление.